Здравейте, приятели! Hello. Добър ден, Така. колеги и колежки. Аз се Без чувам от колеги. някъде. Защо се чувам от някъде? Да кажа официално, без проблеми и чуденки, здравейте на всички. Добре дошли на новия епизод от нашия Minecraft Survival Stream, където имаме аз и Малселия като всичко играчи и господин Тунстар, който се така прави един тежък ролплей и се е вживял като NPC и е рибар. Yes. Защо имаш кейп? Искам и аз да имам кейп, а нямам кейп. И, защото съм много готин. Така е. Аз си мисля, че не е лошо да се завърна в недрата на земята и да се втурна в нов вид приключение, като вчера. Да покопая и да събера малко ресурси. Ама не знам дали да правя стрип майнинг или да се впусна в оная пещера голямата, където бягах от нея. Ти като копач носиш ли ми камък? Не. Какво? Не ти нося камък. Защо? Ами защото аз Какъв е срам? копах ресурси. Трябва, че оле, мечето страва, кедавра, ми кръмна мозъка. Здрасти, мечето! Малселия, мисля, ей тук, то смолкърите е да сложа една колона за влезли изкопаеме. Скоро ще трябва да се спи. Не знам, ще се спи ли. Аз съм горе още, тъй че да. Айде, идвам. Чача, забрах леглата, че са вече вътре. Ако искаш още да стоят навън. Не, те нямат работа навън. Просто По принцип, забрах, че да. ги преместихме. Мгм. Тъй, сега... Ух, как ще се... Ой, Не съм стъкнал. него! Не съм Брада съм сложила нашия не. През първата дупка, която мини. Види? Ще мине. Ами да. Ами да. Има ли дупка, трябва да се експлорне И да се запълни. и да се запълне. Да, ама една дупка, де ти как да я запълня, да кажеш, че си искаш дупката. Как да ми ти казваш? Чакай, аз тъй ли... за тук ли ставаше дума? Това е една голяма дупка там. Той има ли нещо вътре още? Има някаква руда. Да. Може да я запълнем, ако искаш я махна тая руда и може да инквизир ресурси има да я махнем. Тун стар, виж какво прави заради тебе, виж ли? Какво правиш? Попълвам дупката. Не знам. Ще прави ли някакъв хълм С- такъв или... Просто с пръст, защото да не е дупка. Ей гона, сега съм в кейв. Сега ще покясам тук. 3 фишинг рода. Я дадем за 3 фишинг рода, ако ще изкара. Ще помоля, ако някой идва да се взема неща от фиш честовете, да взема от долния. Значи над мен има нещо. Сега ще оправим работата. Аз сега се замислям, защо се смъкнах надолу, като на мен ми трябва все още айрон и въглища. Се върна нагоре. Ще копая за айрон и за въглища все още. Где ли се легло, е въпроса. Нищо не съм си... Айде, вземам, чакай. Е. Сега аз тук намерих оня кейв и го експлорнах на макс. Ще тръгна в тая посока да им всяко ще намеря. Да, намерих гигантския кейв, от който се страхувах вчера. Това е човек, съдбата ма води насам, нямам какво да правя. Там има скелетон с енчантнат лък, как ви звучи това? Освен да Имаш вляза и да се карта. забия. Оле, какво ти е? Някакво подводно. Какво става тук? Сега той там диаманти ли са? Диаманти са, нали? Аз ще там ще умра веднага, нали? Ми ще умра естествено, как няма умра? Shit. Въздух. Его ти стана на драунд.
the fuck, man? Въздух, моля, въздух. Стреляме скелетон. Откъде са взе? Стема да мира. Абе, как ма стреляш под водата, бе, човек? Как ма вижда, как ма стреля под водата това? What do you fucking mean? Такс. Не бе, под водата има скелет. Такова, скелетон. Буквално плуваш във водата. Аз не мога го опитва. Мога го накарам да се самоуби със собствените си стрели. Оп, е така. Така, стреляй по себе си, брат, стреляй по себе си. Така, стреляй по себе си. Ти продължава да не мре, what? Умря. Окей, газ. Ти взе ли диаманти? Да. Някъде. 6. Браво, е! И така под водата. Толкова ще енчант, найс. Така да ти кажа. Трябва да имаме една диамантена кирка, да мога да вземем обсидиан, да направим енчант актива и така. Аз ако спя тук, ако Второ ще... седло. О, найс! Браво, бе! Човек, тук има толкова много ресурси, аз не знам какво правя. Тук да осветявам ли въобще, то пак няма да е сейф. Той зомби иди към мене. С айран мече. Това зомби. Крипър иди ли към мене той? Така. Вече може да се ляга, ама ако искаш и че е много напечено, както прецениш. Сега ще видим какво ще стане. На На здраве. Едното беше коза. Има ли Да. кози? Има кози. То тиша с звуците на тези гадове, да. Релаков. Айди бе, да ти се не види водата, човек. Тук е само вода. Тук е някакви дупки. Скелетон. Няма скелетон. Те точно тук са стълбите. Добре, хубаво, няма проблем. Ще знам как да се върна. Аз се очудвам, че са добавили повече от един моб през последните 5 години. Да. Има доста неща добавени. Тези броненосци не знам как действат. О, крипър, фак. Не. Има скелетон. Ау. Найс. Добре, намерих и точно откъде съм влязал тук. Това е найс. Тъй въглища. Ти ще ме отведе пак във водата и вина. Първият Redstone, Boys and Girls. Тъй, аз се качих някъде на някакво място, което не е много хубаво. Страшовно място. Страшовидо, но място. Да. Все още не съм унищожили. Сигурно се точат зъбите и ногтите някъде. Не. Той тук има вода. Стига с тази вода, човек. What the fuck? Ще взема факлата пак. Няма да оставя факла, ай си кръв. Ти не мисли факлата, Ще взема. Кажи му да си направи факла, ако ще взема твоята факла. Голд. Обрах какво щях да обирам. Факла, която ще си взема. Горе съм си забрал факлата, не. Бързо да се качиш. Да, отивам. Мисля, че дигнах почти 30 лева от фишинг. Браво, бе. Луд човек. Не мога да правим enchantment table вече, между другото.
Ей, ти дойде. Ела, бе. Къде си, бе? What? Падна, не? Оп. Ела. Ела тука, бе. Айде, бе. С Богом. Човек, съдбата на драуните е много тъжна. Защото те са умрели веднъж да станат зомбита, после умират като зомбита да станат драунд. Второ умиране. И накрая се показва някакъв плеер и ги убил още един път. Малка. Знаеш какво? Те с торчове ще ги заебат тук. Хич няма ги убирам, убил майката. Не, вземи всички торчове бързо. Ти ги взимай, аз нищо. Шит. Уестваш ресурси. Аре, бе, ела тук, ела, бе. Айде, с Богом. Няма крипа вече. Излиза малко на повърхността, подиша въздух. Ох! Има ли нови звукчета в пещерите? Има. Изкарват мякала. Стак и малко с айрон, почти стак с лапис, малко кол и 6 диаманта. Ихи, браво, бе. Стонкс. Виж, вече има стълбичка. Като се качиш по стълбичката и отиваш в спалнята. Тесно. Много добре. И имаме още една стая. Още 2 стаи. Ей, тук е това. Да. Това какво ще е, туалетна? Не, тук ще е онова с книгите. О, изчислява ли сега? Не. Сега ако се окаже, че е вярно, Ами, не знам. Да, и по 2 отстрани. вярно е, да, вярно е. Йей, много. И горе има още една такава стая. Тя ще е туалетна вече. Тя ще е на Дейвид нещото. Те, че е изолирана. Значи може да е туалетна. Може да. Мислех се за риба, ама нали, искаш да... Значи, ако ще се складира рибата в туалетната, нищо риба. Не искаш туалетната или не искаш рибата? Нищо рибата. Може да имаме the best of both worlds. Yeah. Риба в туалетната. Нямам дърво и чакам да порасне. Малко да сменя мисиите, искаш ли? Ами както искаш, аз... Да ти направя дърво. Мал селя. Значи това. Значи това. Значи това. И значи това. Oh my god, thank you! Долния, да. Добре, в долния чест трябва да си вземеш ниралци. Nice. Thank you. Мен най-много ще ме затрудни покрива на къщата. Искаш ли помощ? И да, ще се пробвам. Ако стане, стане. Ако имаш нужда от помощ, викай. Окей, мерси. Yes. Що мислях, че тук има лава някъде, бе? Най-вероятно се бъркам с нещо. Човек, днес има паднали дървета във вид на логове. Ох, вайнове. Той вайнове са. Отдавна ли има? Не знаех. Много яко! Да, има някаква гъба пораснала на него. Тези вайнове трябва да ги взема с ножица тук. Аз имам материали за ножица. Бейби, имаме вайнс. Добре, тук лава няма. Аз нещо съм си въобразил. Нещо да разгледам кой има тук насам. Някакви яки скали. И там отдолу може да има Deep Dark. Трябва да им се... Аз седя, чакам да хвана риба, пък не съм хвърлил това. Добре, това. Добре. Ще стане. Защото аз те гледам стрима. Мене ли гледаш? Да. Вау. Окей. Падах. Nautilus Shell. Найс. Добре, тук не намерих лава, което значи, че ще се спускам надолу в дълбините да търся лава. Което е тъпо, защото намирах някъде сърфес. Знам къде има сърфес лава.
Подпаленото село. Добре. Разбрах къде отивам. Чай се взема факлата. Ще трябва да се спи скоро. Добре. Само казвам. Аз си взех леглото с мен този път. Що ми се струва, че трябваше да съм го намирал ти село до сега в тази посока. Може би не е в тази посока. Абе, в тази посока е, ама... Аз май... Ти не е ли то? След съм се отклонил малко. Fire Protection 3. Докшит. Можем да даде въдица, но да книги. Къде трябваше да е ти село, бе? Толкова с вода май не бях преплувал преди, бе. Кой сега къде се случва, човек? Да, аз знам, човек, сега ще видим къде ще... Де се озва. О, климатика тръгна, блаженство. Аз се загубих направо, не знам къде съм вече. Добре, хубаво. И тук има някакви огньове, тъй че може да има лава там, тъй че може да изпълня мисията без да искам. Най-вероятно има лава, да. О, да. О, бейби. Това, което ми трябва, let's go. Ай, сега колко и дълбоко това. Тъй като гледам май само едно блокче. Да ходим в недъра. О, не. Да, правилно, аз няма какво да правя там. Ти ще ходиш в недъра. Забавлявай се. Аз имам да уверва. За книга... Случайно да си оставил малко камък? Не. Абе, опанила, пишеше ли къв енчант? Да. Да. Вече не помня. Да, ама не целия. Един от енчантите. Да. Да, показва го. Едно време не пишеше каквото да. Едно време бяха само иероглифите, такива деца движаха, човек. Беше good old times. Оле, вярно! Да, има и нещо друго. Ти си забрала 300 ниво енчант, ти вземаш и 30 нива, не 3. Да, всичките нива, да. Беше брутално. В лошия смисъл. Да. Сега много сме се разглезали с този лапис, човек. Това е easy. 22 е обсидиан взех, няма вземам повече мането. Значи минал съм през 8 фишинг рода и не съм хванал нито един. Вау, окей. Значи близо до нас е обсидиан, ако се наложи. О, точно отвън, внимавайте, бягайте от къщата. Бягайте от къщата, защото отвънка има пилиджери. О, те са много. Сувербата, човек. Как не съм обидил до сега, не знам. О, фак. Виждам, ти ги биш. Тъй, то се умря. Чакай, че то се е с енчантнати. Браво! Забравих, че ти обещах да ходя за камък. Тъй, че отивам за камък. Ще разтоваря багажа първо. Спалнали са неща, внимавайте. Е, тук има скелетон отдолу, внимателно. С енчантнат лък. Как? Мале, че ми наби демидж, той е гад. Има крипър е там. Ей, че ни крипнаха. Ми имаме няколко седла, благодарение на нашия рибар, който стана тук MVP. Да направим ли някъде да построя на малка конюшня за 3 кончета и да си темнем. Той има 2 седла, може да си темнате, аз... Ето, в един момент
Ще падне още едно, се представям. Ами, сега като ми се щупи въйцата, следващата, която направя, ще е енчантна. Маселия, имам питанка към тебе. В тази част на къщата е тук. Да. Какво планираш да има? Нищо. Ако тук направя конюшня залепена за къщата? Може. Добре, окей. Еми, аз ще построя малко, да се разнообразя аз. И ще направя конюшня за трикотчета. И мога да си хванем. Малко паднах. Инсейн. Значи, за 3 рода, от които съм използвал 180... Свалял съм 189 неща за 3 рода. 165 са риби, които са 85% шанс, това е нормално. Между другото е над авреджа, който трябва да е за втори път. Първия път беше над авреджа, и втория път е над авреджа. 5%, което е трежър, съм фанал 4, авреджа е 9.4. Вау, окей. Предния път съм фанал 5, авреджа е 19.5. 10% авреджа е 18.9, този път съм фанал 20. Което е над авреджа, което е интересно. Да, обаче процентите на трежъра нещо не изгледат май. И плюс и за 9 фишинг рода не съм фанал нито един фишинг род. Има в 2 пула го има. О, вау, окей. Което е мега хъндък. Не знам какъв е процента да не го фана нито един. Ще ти корел, къде си? Идвам. О! Thank you. Та гоня ти да дирила. Ти си моя чест за храна. Не искам да търся друго място. Мога да помисля за някаква по-хубава ферма, нещо с работа. Направих ферма и конюшня, докато таня. Но яка къщичка стана. Там е някакъв дърт. Има. Майче ма дразни ти зомби тук. Човек, аз отивам да се бия с това зомби. Да бе, сериозно? Да. Опа. Я да им дали не е точно тук. Имаш ли нужда от помощ? Не. Опа, намери ги къде са. Че ма думна това. Добре, хубаво. Така. То било много малко място, човек. То буквално било една дупка тук. Няма нищо в нея, просто ръмжат. Аз ще оставя същото нещо, само че е осветено. Значи, да. Няма повече проблеми. Айде, стига са ръмжали тук. Маселия, може да отидем да си вземем кончета сега. Не сега ден, другия ден. То скоро трябва да спим, Майя. Айде да спим. Да, пътувам и отиваме към кончетата после. Ама чакай, аз добре хубаво. Добре, аз отивам, ти ако искаш ела с мен. То какво друго трябва? Само седло. Само седло, да. Така има бели кончета. Село? Да, тото иде го риднах. О, то се е много бърз. Ей, това е моя кон. Let's go, baby. То явно още не тъй заобичал. Трябва да получиш ачивмента. Трябва да се покажете ни с ръчица. Може да си сменя кончето. Оп, готово. Оп. Слагай седлото, горе вляво. И вече може да си го яздиш. Юху! Ай, ходим към къщи. Къде е къщи?
какво. Аз сега ще сложа вратички отпред, защото нямаме лидове все още. Трябва ни Wandering Trader да убием. Отваряш 2 врати. Ей така. С 2 врати отворени мога минаш. Пип, пип, пип. Значи, Дейвид, thank you за седлата. Аз знам какво ще направя. Тям на пътешествие. Никой ще и... Май се е оправило това. Кое? Енчантинга. Куче ли намери? 2. Кучето! Виж го какво е сладко! Чакаме малсилята. Уй, на тебе, олеле! Виж ги. Сега искам от всичките кучета по... Добре, ами ако искате може да направите приключваме. Ние сме направили 3 часа и 10 минути стрим. Може би следващия път ще направя едно пътешествие до Недара. Да почваме да умираме вече като хората, нали? Не да се правим, че умираме. И така, благодаря на всички, които се включиха. Желая приятна почивка и другите, ако имат да казват по нещо. Нещо. Чао! Добре, Бай. айде, бай-бай.